както от своя име, така и от името съвсем официално на Българска дартс федерация. Всички знаят за този турнир и се радват на това, което става. Пожелават ни, както ни пожелават от името на федерацията, така и персонално отборите ни пожелават да станем отбор и да започнем да ходим по турнири. Ето и аз съм видя, че няма нищо страшно, да не е по-лесно тук. Това беше ясно. Ето е това момченце, който днес за малко да стане пръв. Така че поздравявам всички с успешното завършване на сезона, с постоянството и с успехите. Истината е, че всички без изключение, кой повече, кой по-малко, но всичките пораснахте страхотно и в момента наистина, по мое мнение, можете да се явявате на отворени турнири. И ти порасна. А също това е истината, истина е. Не мога да отрека. Аз малко и на ръст пораснах. В личен план съм ви благодарен. Не съм чак като борчето. Не си пораснал на килограми. От тук нататък следва... А Бочев порасна на тропа. Сериозно. От тук нататък следва официалното класиране за целия сезон за всички. На 16-то място, така, грамотите са съвсем официални, подписани както от организатора на турнира, така и от представител, защото аз съм се явявал на всеки един тук турнир, качеството за съдия и представител на Българска дартс федерация. Подписани са от мен, скрепено с печат от Българска дартс федерация и са подписани от член на управителния съвет на Българска дартс федерация Боне и също са подпечатани. Грамотите са съвсем официални. Така че препоръчвам да не си кръсте, разбира се, всеки има право да прави каквото иска. Да. На 16-то място небезизвестният Христофор Петков. Браво за което! Честито, стой, къде тръгна? Любезният домакин и организатор на събитието Мартин Кадиев е осигурил за всеки един от участниците днес, които са обичали този Мастърс, по едно кълъвче, каквото ползвам и аз, колкото да не е скромно, за перца и за върхове и други пособия. Заповядай, Фори, честито! Браво! Фори дали мястото си с небеизвестната Владимира Картова, която е също на 16-то място. С едно участие. Да, Фори също е на участие, можеше повече. Разбира се, и тя получава съвсем официална грамота. Кой ще приеме? Предполагам, че Владо ще приеме от нейно име. Ето, това си за нея. Честито, намира браво! На 15-то място е неприсъстващ, но си изиграл своите два, ако не греша, турнири, един или два турнири си го е взел. Иван Балабанов, браво за което! Играе. Ти ли ще приемеш за Иван Балабанов? Надявам се, ще му я продадеш. Ще му продаш. Ще му я предадеш, така. На 14-то място с един, не помня се дали с два турнира, е Мария Николова, за което браво и на нея. Оставам грамотата тук при Мартин, той ще я предаде. Мимето, нали? Мимето. Браво за нея. Браво за нея. На 13-то място е човека непознат от името Иво Григоров, но познат от името швейцареца, за което браво! Той го направи с един турнир, при това се класира в четворката, аз си спомням. На 12-то място е Виктор Атанасов, който стана втори. Браво! На 11-то място Йордан Костадинов. Браво за което предполагам, че ти ще предадеш на Йордан Костадинов. Браво! На 10-то място най-големият хитрец в местния дартс Илиян Митров. Браво! Ако дойде... Марко ще ги вземе, Марко ще вземе. На 9-то място е човека с най-голям мерак, може би, Богдан Бобанов. Браво! Браво! Само секунда да му живи здраво детски рожден ден. Това не може да дойде. Така,
От тук нататък влизаме в офницата. На 8-о място небеизвестния Борислав Дякович Бурче. Браво, Бурче! Имаш грамота. 8-о място имаш уайлдкарт официално. Бурчето, каквото и да стане, аз му дам уайлдкарт. Аз няма да играя, но Бурчето играе. Ако няма друго. Имаше. Добре дошъл на 11 и кълъвче, не, кълъвче за стрели и пособие да си игра. Браво, Бурче! Не е спочупване, бе. На 7-о място Бочев! Германия! Славура талисмана на българския народ Мартин Бочев. Заповядай и подарък от организаторите на турнира. Бочев, вземи се, Мъжата топка маска, бе! На 6-то място Пламен Карбуров! Браво! Това е трети човек, който успял да вземе първо място, което браво, можеше повече заповяда и подарък. Точно тогава и ти си страшен пацал. Приятели сте успели, приема. На 5-то място душата на компанията, организатора на този турнир, един от най-големите сладури, когато се напие, Мартин Кадиев. Грамотата е страхотна. Заповядай подаръче от организаторите. Браво за което. Пак на 5-то място. Петото място се дели от двамата почти любовници, хората, които се обичат. С точно същия брой точки, по-точно с по 34 точки са и двамата, за да се знае. Пак на пето място е Кирил Гоцев. Заповядай едно Ела да пляскаш, бе! Ела да пляскаш, бе! Бахум, ние какво ти пляскаме? Ще го да пляскаме, то ще го извада за Изненадващото разместване на днешния турнир, неочаквано за много народ, но заслужено, е за човека, който наистина последните седмици бележи невероятно развитие, наистина забележително, гарантирам лично. И днес успя да прескочи 2 места, ако не греша, и да се издигне само за един турнир в генералното класиране. Ясен Недялска. Пожелавам много успехи. Пожелавам много успехи. Честито! Браво, Яска! Браво, Ясене! Браво на Ясен! От тук нататък само кисели газове. влизаме в награди. Само киселяци. Само киселяци от тук нататък, като си напред, че тук стоят 4 грамоти, коя е четвъртата, ще видим. Въпреки че остават 3 места. На трето място с страхотна игра, за съжаление, нито веднъж не успя да вземе първо място. Да, наистина за съжаление за него, защото играе страхотно, има още малко работи по психиката, пожелавам му много успехи. Тодор Трифонов! Точно печели грамота, бронзов медал и 10 лева, които той, понеже им невъзможно да дойде, ги оставя днеска да се почерпи и с тях. Браво, Дучето! Браво! На второ място. На второ място за негово щастие и за мое щастие, както се знае, човек, който уважавам, тежката артилерия в нашето дарт заведение и нашия бъдещ отбор, надявам се. Вечният биткаджия, който не ме е оставил без дъх нито веднъж, т.е. не ми е дал дъх нито веднъж, само без дъх ме оставя. Постоянният претендент, и то заслужено наистина, Владимир Краков! Браво! Имаш грамота към камерата, ако може. Лекичко така да се наведеш, получаваш си сребърния медал. Браво! Той влади само да видим и разбира се, и за теб, както за останалите, получаваш награда. Честито! Честито, браво! Браво! Браво!
Малко е нескромно сам да си давам, но въпреки това на първо място съм... Чакай. На първо място съм аз. Не, няма за Добре. И на първо място! И на първо място! Аз не съм по големите речи, но да изкажем благодарност на Беров, че първо ни запали подаръца, второ организира редица турнири, които изискват все пак ангажимент и работа. И накрая, макар и трудничко, успя да си вземе и първото място. Което не ми е най-приятно на света, но аз се радвам, че най-добрият спечели. Берка, заповядай. Браво, Берка! Браво за Беров! Браво! Освен това, искам да ви кажа, че Беров е много готин пич. И красив. Не, това не е. А дипломата? Моята, ако може да си... Верка, къде ти? Да, аз знам, че за първото място с какво ще Благодаря. е. С първия да си. Благодаря. Още една грамота. Не мога да отрека, че на всички сте става готино, да. Да. Най-големият Много човек. благодарен. Браво! Браво! За мен също има Браво, много Верка! пъти, Браво, с Верка! които ще почерпя днеска всички. Направо ги слагай всичките Сега, там, които все пак, през всичките тези турнири, Айде бе, Натко. през всичките тези турнири, да, има една съвсем официална грамота. Надявам се да не се разсърди, те са му учели вече текста, добре? Човека, който присъстваше на всичките турнири, подкрепяше ни, дразнеше ни, теглише жребия. Човек, който наистина заслужава грамота без да е играл. Георги Мечкански, Мечето! И разбира се, за него, понеже е добър играч, въпреки че не играе, за него също подаръче от дано да не те обиди текста в грамотата, защото като на другите, но съответните корекции. Може ли да зумнем текста? Да зумнем, само да зумнем да видим. Надявам се да се сравниш текста с останалите Да грамоти. зумнем леко, само да Смятам, мога че е да прочетем. напълно. Късите! се организират на човек от въздуха. Ево на Бек, че организира всичко. Нямаше да възможност. Днес беката да ги направите неща, защото се забавлявахме много. Изпихме много алкохол, някои пострадаха, няколко пъти. Имаше ранени, имаше прежити, беше забавно. Желавам на всички да се забавляват от дарби. Победата си е победа, идеята е да се забавлява човек. Пожа. Пиене за всички, Марко! Айде!